Здравейте, аз съм Рослав Радичков, продуктов менеджер в фирма Стойчеви и бих желал да ви представя новото моделно семейство на Zetor, което ще излезе на пазара през лятото на тази година. Това е моделното семейство Fortera HSX. Той е базирано на вече съществуващия модел Fortera, който така добре се продава в целия свят и е добре приети от клиентите на Zetor и Стойчеви в България. В него е монтирана и трансмисията на така успешния модел Proxima Power с електрохидравличния съединител. Новото моделно семейство, когато излезе на пазара, ще бъде с обновени двигатели, които ще отговарят на най-строгите екологични изисквания Tier 3B с изгаряне на частиците в ауспуха. Моделното семейство ще се предлага с мощности на двигателите от 97 до 136 конски сили, които ще бъдат оборудвани с новата цилиндрова глава 16 клапана, осигуряваща на тези двигатели един доста добър работен режим, при който високи въртящи моменти се постигат още при ниските обороти, така че тракторът ще притежава една доста добра теглителна способност и ще бъде напълно подходящ за извършване на всякакви тежки обработвания, като оран, като дисковане и като всякакви други такива операции. Тракторът е и с обновена скоростна кутия, която вече е с 5 степен на синхронизирани предавки, като с съчетание с мултипликатор на въртящия момент, общия брой предавки в трансмисията на трактора са 30 предни и 30 задни. Новият електрохидравличен съединител повишава възможностите на трактора и за работа в тесни пространства, както примерно в кравеферми, където трябва често да се маневрира на преден и заден ход. Това изключително много облегчава работата с машината, повишава ергономията и съответно намалява умората на оператора по време на работа. Кабината на трактора е така познатата и от Fortera, но с някои нови неща, като включително и с обновено управление на навесната система, така наречената и въведена за пръв път от Zetor при този модел, система на Hitchtronic, която е разработена заедно с инженерите от Bosch. Тази система позволява на оператора да настрои режима на работа на навесната система, когато се извършват тежките операции като оран или дисковане. И при така настроената навесна система, оттам нататък тя започва да работи в автоматичен режим, без да има нужда от допълнително вмешателство от страна на оператора. Това от своя страна води до значителни икономии на гориво, както и съкращаване на времето за извършване на съответната операция. Трактор е оборудван с ново арматурно табло, с нови показатели на различните параметри, като в него е вграден и LCD дисплей от нов тип, на който се извеждат различна информация за текущата работа на машината, като скорост, като обороти и други такива неща. Включително тази система е оборудвана и с така наречения CAN протокол, с който може директно да се включва към лаптоп и да се извършват различни настройки по компютърната система, на която управлява нов електрохидравличен съединител, монтиран на трактора. В този модел са обединени всички инженерни постижения на фирмата Zetor, най-новите мотори с 16 клапана и цилиндрови глави, най-новата трансмисия, подобрена ергономия вътре в кабината и ред други новости, които инженерите на компанията са подготвили за своите клиенти. Този трактор ще бъде един добър помощник на всеки земеделски стопанин в неговото стопанство.